Ну, это годины на традиции, которая это посилота на известные знания, наречены промена на това. А в мировой свят няма години. Дали? Дори не може да се каже, че има време. Ние отчитаме времето, това е човешката така потреба да се раздалечи от това, което е банално. Така че новата година е една промяна срещу баналността на констатации и в този начин се извикват енергии, които променят, ако можем да кажем, дори скоростите, с които сме навикнали да живеем и обикновените неща, които почват да ни омръзват, зато и почват с пожеланията. Всъщност, пожеланията са традиционно натрапчеви повои, с които убиват човекът. Те не минават границите на обикновеното мислене. И в повечето случаи са свързани с създаване на някакви радости, които са много преходни, защото на другия ден или са болни от пиянство, или пък излишни приказки казани в пожелание. Човек трябва да пожелае духовна реалност, с която може да ферментира обикновеното. А обикновено човекът се страхува от необикновеното. Защото това е традицията, с която той е сраснал. Доста смело бях казал, че традицията е убийца, до моментите, до когато се утвърждава нещо, след това тя губи стойност. Защото за мен е много смешно, когато ето сега ще почнат кукерските тържества, с които се гони някакъв зъл дух. Що за поведение, нали, едно страшилище, кукер и така нататък, да го употребите срещу гонене, срещу злини. По този начин се признава реалността на една сила, която е отрицателна. Хората трябва да отвикнат да приемат отрицателните сили за реалности, защото те са плод на тяхното мислене. Те не са плод на реално творчество. Така че нека си пожелаят свобода от минало. И да ги, така ако можем да кажем, да ги стопли една будност вътрешна, с която биха имали прозрение, а не констатации. Трети лични искания са първо, както казахме, свобода от минало. Това е воденичния камък, с който човечеството се влача още. Формули, с които вие виждате, че има континенти още с много първичен ултар, то темният ултар. Камо ли разбираш този, така ако можем да кажем, стари религиозни ултари, каквото е юдейството, каквото е будизмът, и някои други вече, които са доктрини на правдата. При наличието на учението за любовта, при наличието на учение за мъдростта, да изповедате един алтар на правдата, в който възмездието и наказанието е така помиренческата или удовлетворената потреба, много смешно и много обидно. Докато да кажем учението на любовта, поне нещо поиска от човека да даде на човекът, това е да обичаш врага си. А камо ли пък да кажем и за учението път на мъдростта, в което въобще ви се освобождава от това, че имате враг. Вие имате събожник, защото имате един и същи сътворител, един и същи творител. Така че това е една беда. Но човечеството е навикнало да се създава някакви тържества, в които искат да промени. Самият ентусиазъм внася едни енергии, с които преповдига. Но като не можеш да се освободиш от парапетът на това, което наричаме учение или изповедание, защото те са по-властни, приличаме на това, че всяка революция иска промена, в края на краища самата революция се отказва от себе си. Следователно трябва да има пълен, така ако мога да кажа, погром на миналото, от което много трудно човек се отказва, защото това е утешната му
възможност да не се самолиши, а да каже, че живее. Не може да направите жертва без да има път. Когато тъй стадно вървите, вие не може да направите жертвата, че е проблем на един път, който ви води към ултар. Това е обикновено. Затова се казва, че това не е подвиг. Това се е обикновено развитие. И третото е, че човек може да пожелае да води една битка. Именно с тази вектория на своето хилядолетно раждане и прераждане, една битка, която може да роди един мир. А не воинствуване, което обикновено правят хората и изхабяват енергиите на цели народи, но това в своята сфера на еволюционното развитие пък създава друго, създава в човека опитност. И тук е вече битката между опитността и новаторството. Опитността ви дава традиционност, вече банализирана. А затова казвам, че е нужна битка, в която може да изграждате, както казваме вече, едно раждане на мир. В този мир имаме отсеждане и кристализация за нови идеи. Това е.